Диапазон Рекърдс представя дебютният албум на чаровната Радостина Николова «Идва и либе». 15 песни, изпълнени с завидно майсторство. 5 авторски песни за любовта, веселието и магията на българката. 5 хороводни песни, олицетворяващи буйният темперамент, хумора и разнообразието на шопската песен. 5 македонски песни за майчината любов, родината и хубостта на момата. Поръчайте новият албум на Радостина Николова «Идва и либе» в онлайн магазина bgmusicshop.bg или на телефон 02 920 0313. Медиен партньор Fanfolk TV.